Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. При представянето си в парламента днес кандидатът на ГЕРБ СДС за премиер Мария Габриел веднага привлече вниманието и на партиите, и на медиите, и на обществото, разбира се, с изявлението, че нейното правителство би внесло искане за освобождаване на главния прокурор. По тази тема и за започналите разговори с останалите формации в Народното събрание само след малко. Тук сме с нашите коментатори. Бившият регионален министър, архитект доцент Виолета Комитова. Финансистът и бивш народен представител Любомир Каримански. И психологът Иван Игов. След като вчера номинацията за премиер беше обявена лично от Бойко Борисов, тази сутрин Мария Габриел представи в парламента приоритетите си, включващи 3А. Амбиция, авторитет, ангажимент. Кандидатът на ГЕРБ СДС за премиер започна с изявлението, че нейното правителство би внесло искане за освобождаване на главния прокурор. За мен е истинска чест днес с вас да застанем пред цяла България и казваме, че искаме работещо правителство. Габриел заяви, че наред с отговорността, която ще носи, очерта от какво ще се води в постигането на целта – кабинет с първия мандат. Амбиция, авторитет, ангажимент. Габриел обяви, че в разговорите с останалите партии ще представи програма с 10 приоритета. Сред тях – присъединяването на България към еврозоната, борба с престъпността, икономически растеж и усвояване на средствата по плана за възстановяване и устойчивост. Изведе като ключов момент съдебната реформа и освобождаването на главния прокурор. Първото, което ще направи министъра на правосъдието в моето правителство, е да внесе пред Висшия съдебен съвет искане за освобождаване на главния прокурор Иван Гешев поради уронване престижа на съдебната власт. И така, какви послания отправя към другите партии в парламента с това послание номинираната за премиер Мария Габриел? Първо ще чуем психологът Иван Игов. В ролята на политически коментатор е малко страшно. Не, ние се шегувахме преди ефир, че по реда на изказването ви тази седмица вие трябва да сте пръв, но не е случайно. Вие започнахте, ако си спомняте тази седмица, с това, че трябва да се прави профил психологически на политиците. Е. А това е първата поява на госпожа Габриел, като вече номинирана за премиер. Така и, интересно е. Вашето... Вчера, когато бряхме резултата в полза на Борисов, казахме, че е 2-0 за него. Мен ми се струва, че Габриел като централен нападател днеска отбеляза трети. Сигурно е странно защо мисля така. Ами защото тя го каза. Обикновено медиите навсякъде говориха, че тя иска освобождаването. Всъщност тя няма как да го освободи, нито Министерския съвет има как. Има един Висш съдебен съвет, който може да разгледа искане на министъра, който съответно подаде този иск. Знаем, че имаше такъв прецедент преди, мисля, няколко месеца. И същия този, сега, Висш съдебен съвет, отхвърли то с голямо мнозинство това искане. Така че презумпцията е, че това ще се случи отново. Но пък такова искане ритва последното столче под краката на коалицията Продължаваме промяната и Демократична България. И сега ги оставя в много висящо положение, особено едната част от коалицията, Демократична България, които вече почти нямат аргументи защо да не харесват Мария Габриел, освен факта, че тя бил ГЕРБ. Така че нещата наистина стават интересни в това отношение. Освен това, много външни наблюдатели, много хора от други страни я поздравиха за това, че тя е номинирана. Има външно очакване, че това е човека, който може да направи нещо. И тук да се дърпаш, да се въртиш, да не даваш конкретни, наистина истински, чисто професионални аргументи за това, защо тя не става, няма да може да се случи. Въпреки това, аз продължавам да бъда скептик, че нещо хубаво ще се случи. То не е лошо да си скептик, защото или познаваш, или след това си приятно изненадан. Бих искал обаче да съм приятно изненадан. Господин Каримански, как така тълкувате първоначалните заявки и амбиции на госпожа Мария Габриел? Защото във втората ми част на разговор ще коментираме реакцията на партията, нали, по-подробно. Да.
Това, което бих искал да допълня наред с предложението на госпожа Габриел, че главният прокурор ще бъде предложен за махане от едно нейно правителство. Сега тук ми направи малко лошо впечатление моето правителство. Думата мое някакси напомня на това, което Бойко Борисов говореше едно време, моето правителство. По-скоро правителството на ГЕРБ или това правителство, което бъде под нейно ръководство като премиер. Това, което обаче искам аз да добавя наред с предложението за главния прокурор, новото от предишното процедура за махането на главния прокурор сега е именно подкопаването на самата прокуратура отвътре. Тоест това, което стана с заместника на Гешев Сарафов, това, което става с пък заместника на следствието и всичко в този скандал, както го дискутирахме и вчера и онзи ден, мисля, че беше премесено с политически окраски. Тоест политиката, когато е замесена, виждаме, че това е новия момент, в който поставя пред ВСС въпросителна, много голяма. Сега вие замесени ли сте също в цялата политика или не и по какъв начин вие сте замесени? По-скоро тук искам да обърна внимание на това, което беше представено от госпожа Габриел като 10-те приоритета, така наречени, пред останалите политически сили. Макар, че за мен тези 10 приоритета може би бяха представени, че ще се случат успоредно. Ако те се случат обаче успоредно, това означава, че ще имаме един 4-годишен мандат. Защото иначе няма как да си представим наваксването от двугодишното изоставане, да речем, по европейски програми, плана за възстановяване и устойчивост или пък така наречения от нея зелен преход. И тук има доста притеснителни неща, поне за мен. Първото едно от притеснителните неща е това, че не се обръща внимание на приоритет, който чука на вратата и това е 10 юни. 10 юни изтича удължителния закон за бюджет. Да. Аз все пак да в моята сфера. Искам да стане ясно, че ако до 10 юни не се гласува бюджет и няма в България бюджет, нито пък удължителен на удължителния бюджет, то тогава изпадаме в една ситуация, че ние може да харчим, т.е. да правим разходи, до нивото на събраните приходи. Тоест, това ще бъде доста блокиращо самата държава. И лично аз, ако така бях на една такава среща с госпожа Габриел, бих провокирал, но нито една политическа сила не провокира такъв разговор, защото 10 юни е само по-малко от месец. Аз не виждам парламента и бюджетна комисия и всички останали комисии, през които трябва да мине един бюджет, било то този, който е внесен от Министерски съвет или удължителен, как ще стане. Да не говорим, че един от приоритетите е модернизация на културата и така нататък. Какво да модернизираме на културата? Вие знаете ли, че културата е на такова ниво, че той фундамента се руши. Ние трябва да стабилизираме първо фундамента, след това да модернизираме нещо. Ако се върна на това, сценичните изкуства, при какви условия работят в театри и в... Взимете зала България. Знаете ли, че гримьорните на зала България са под всяква критика? Там е ужасно състоянието. Тоест, ние трябва да познаваме наистина естеството на проблемите и да знаем, че преди да кажем нещо, което е характерно за всяко едно правителство в Европа, европейска страна, имам преди, за всяка една европейска страна, и то кореспондира и съответства на приоритетите на Европа, да знаем, че в България преди това имаме една политическа криза, която е задълбочила много от проблемите и в културата, и във всички приоритети, да, които тя изброи. Преди да говорим за модернизация и дигитализация, трябва да си оправим там, откъдето тръгват нещата, да, както вие казахте. Госпожо Комитова, първото ви впечатление от това, което видяхме сега от госпожа Габриел, и все пак, както и господин Каримански каза, като че ли зад изявлението за господин Гешев, другите 10 приоритета не им се обърна много внимание така при представянето. Да, така е, защото обществото е чувствително на тема прокуратура и особено на когато става дума за господин главния прокурор Гешев. Смятам, че това изявление на госпожа Габриел е една димка. Тя много добре знае, че нито един министър на правосъдието не може да получи оставката на главния прокурор. Може да внесе искане и до там. Може да се иска. Да. До сега трима министри са искали така оставката. Последна, мисля, че беше министър Крум Зарков, Надежда Йорданова, Янаки Стоилов преди това. Много добре знае, че процедурата е
че оставката на Гешев се решава от Висшия съдебен съвет, а той в сегашния си състав, естествено, че няма да освободи господин главния прокурор от неговата позиция. Затова считам, че това е една димка за пред обществото. Ето, ние ще искаме оставката на главния прокурор, като много добре знаят, че няма да я получат. Но това, което много ме притеснява, че за това искане самата госпожа Габриел застана еднолично. Ние до сега не сме чували тя да говори за уронване престижа на прокуратурата. Тя от много време е в публичното пространство. Никога не е говорила по тази тема. Изведнъж от снощи се е сетила, че прокуратурата има уронен престиж. И за това нейно искане, според мен, най-вероятно стои въпроса кой стои. Партията на Борисов ли? ГЕРБ ли иска оставката? Господин Борисов ли? Депутатите на ГЕРБ, 60 и няколко човека в парламента, или просто госпожа Мария Габриел идва от Брюксел и решава да поиска оставката на господин Гешев? За мен този въпрос е по-важен. Доколко партия ГЕРБ, тъй като тя е номинация на партия ГЕРБ, се ангажира с този въпрос. Дали оставката на Гешев, нали, е важен въпрос при преговорите за правителство? Забележете, само да допълна, да, госпожа Комитова, че днес и ДПС дори повдигнаха темата и се присъединиха към Мария Габриел за оставката на Гешев. Тоест, госпожо Комитова, това ми напомня, че има някакво така съглашателство между отделните политически сили за тази оставка вече. Но не чуваме позицията на партия ГЕРБ. Точно така. Официалната позиция няма. Депутати начало с господин Борисов, да, нямат никаква позиция. Госпожа Мария Габриел дойде вчера от Брюксел и днес реши с една крехка жена еднолично да поиска тази оставка. Това е просто за мен несериозно. Тя е излъчена от една партия със сериозно присъствие в парламента, с много сериозна електорална подкрепа. Би трябвало тази партия да си изкаже по въпроса. Играта е на съвсем друго ниво. Тя е много по-дълбоко и много повече зад кулисите. Някой ден сигурно ще научим за какво става дума, но просто струва ми се, че в момента това е просто един много голям залог хвърлен на масата. И трябва да видим как другите ще го отиграят. За мен това е една димка просто. Много съжалявам, но това е... Тук само да допълним, че все пак вчера беше заявено, че на правна комисия първо ще започне работа с механизма за разследване на главния прокурор, така че можем да говорим за, как да кажа, за единодействие в една посока от страна ГЕРБ. Но, да, още за срещите на кандидата за премиер в парламент. И кой с какви очаквания прие срещите след рекламите? Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Тя е продължение на първата. Номинираната за премиер Мария Габриел започна срещи в парламента. Продължаваме промяната. Демократична България не отидоха с аргумента, че Кирил Петков и Асен Василев не са в България. Но Христо Иванов от Демократична България поясни, че се надява все пак среща да има. ДПС пък се обърнаха към Мария Габриел с думите: на България ще и отива да има жена премиер. Нека видим. Вероятно държа и лично извинение към нея, защото вчера темата за това, че е редно на тази среща да присъстват всички лидери, беше повдигната от мен. Надявам се, че такава среща ще има, защото аз смятам, че ние не бива да се отказваме от усилията да има правителство в България и трябва да проведем сериозен разговор, разбира се, имайки предвид ограниченията, които имаме и които са известни и на политическа партия ГЕРБ. Демонстрацията на несериозно и неуважително отношение на коалицията, която има как се превърна в няма пък, е демонстрирана пред вас. Втората среща с ДПС обаче се състоя. Това е предизвикателството днес. Да изпълним ключовата дума диалог със съдържание. Поздравление за номинацията. На България и отива да има жена министър-председател в този труден момент. Ние в ГЕРБ, в Движението за права и свободи, имаме такъв принцип. Когато има да се свърши някаква важна и отговорна работа, се обръщаме към жените в ДПС. Нали така, госпожо Хисменова? Така че се надяваме, че и ви пожелаваме мандата, който ще получите, да го завършите успешно. След обед бяха срещите с БСП и Има такъв народ. Какво да очакваме като продължение и на темата от първия разговор? Първа ще бъде доцент Виолета Комитова. К
преди да започнем, само да отбележим, то се видя и от срещите, които показахме, и с БСП, и с Има такъв народ, те не бяха лидерски. Тоест, от страна на БСП липсваше госпожа Нинова, от Има такъв народ, ясно, господин Слави Трифонов, така или иначе не присъства на тези срещи. Но, както видяхме, Движението за права и свободи, господин Карадайъ също не присъстваше. Така да. Че тук изниква един въпрос, па къде пък са лидерите? Нали, къде е господин Борисов на представянето на кандидата за премиер? Ами, тук се явява българската поговорка, каквото почукало, това се обадило. Госпожа Габриел има за лидер господин Борисов. Тя е номинация на партия ГЕРБ. И след като тя се явява сама на тези преговори, е редно, нормално е другите партии също да не отиват с лидерите си на тези срещи, а втория ешелон, който е след лидера, да се явява на тези срещи. Това е принцип при тези разговори. Това, което прави впечатление, на мен ми харесва, че партиите продължават да разговарят, да търсят диалог. Защото много пъти сме оговорили, ще го повтаряме до безкрайност. Без диалог няма, не може да се състави нищо. Никакъв проблем в държавата не може да се реши. Дори крайно противоречащи си позиции биха могли в диалог да се сближат по някакъв начин, за да се намери решение в полза на гражданите и на българския бизнес, а не в полза на партиите. Затова на мен ми харесва, че се води диалог и смятам, че трябва всички партии да се отзоват на тези срещи. Хубави, лоши, това са български политици, те са си наша продукция. Ние трябва да се опитваме с това, което имаме, да си решаваме проблемите. Не може през цялото време да чакаме някакви космически сили да ни помагат. Затова това са реалностите. Знаете, че преди една година толкова бяха изострени противоречията между партиите, че те дори не си говориха. Да. В парламента депутатите не се поздравяваха. Например, за Нова година някои бяха сърдити на някой и не си казваха честита Нова година. В парламента, в който бях аз. За мен това е учудващо, потресаващо и стряскащо, защото аз след новата година поздравявам всички на улицата и в магазина и казвам за много години на непознати хора, а в парламента ние не се поздравявахме. Затова това е напредък. Надяваме се този диалог да се разгърне, да се развие, да се потърсят допирните точки, да се състави правителство. Добре. Господин Каримански, ако се съсредоточим върху непровелата се днес среща, там вашият коментар какъв е? По-скоро ще започна от там, че лидерите липсваха. Лидерите и ще продължа, да. Те, ако липсват, може би попълват боксчетата. Кутийките, така наречени, с министрите. Това, което ми направи впечатление в срещите, е наистина диалогичността и доброто отношение на госпожа Габриел да изслуша от среща всяка една от политическите сили на база на предложените от нея 10 приоритета. Дали имат коментар, какъв коментар имат. Ние не знаем и след журналистите как са протекли срещите. Поне аз нямам така информация, но смятам, че там професионално нещата са минали по 10-те приоритета. По-скоро друго ми прави впечатление около всички приоритети, че не се повдигна темата за социалната и пенсионните системи. Тоест, реформата на тези две системи ще помогнат много за това как бюджета от тук нататък се движи като, дори като дефицит. Не можем да очакваме реализацията на плана за възстановяване и устойчивост, без да имаме реформиран пазар на труда. А реформирания пазар на труда или трансформирания пазар на труда по-скоро е на база обучение, квалификация, преквалификация, но реална такава, а не проформа да учитаме по европейски програми някакви курсове, които не дават никакъв ефект. Тогава може да искаме и по-висока производителност на труда, за да може да се случат всички приоритети, които госпожа Габриел спомена. Направим ми обаче чисто политически политическо отношения от страна на партиите и по-специално на ДПС, според мен те са толкова доброжелателни, толкова добронамерени, че са готови да направят правителство с ГЕРБ. Това е ясно. Мисля, че никой не го подлага вече под съмнение.
Начина по който господин Йордан Цонев се изказа за това, че това били техни приоритети още преди 4-5 години едва ли не, показва само едно, че те са готови да направят правителство. И по-специално не чух нищо на базата зелените технологии, зеления преход, как това ще повлияе на ТЕЦ. На тецовете в България. Тецовете в България, знаете, че е много чувствителна тема. Там работят над 13 000 човека. Нищо не се споменава за това нещо. Ако имаме зелен преход, това означава ли, че ПВУ-то, т.е. плана за възстановяване и устойчивост, се прилага по начина, по който той е предложен вече. И няма да се отваря, което пък нарушава решение на 48-то народно събрание. Да. Ето това са неща, които трябваше да бъдат дискутирани според мен. И е добре, защото те са политики и са основни политики. Виждате, че и в момента цената на електроенергията, например, от тецовете е много по-висока, отколкото е цената на пазара. Тоест, ние дотираме тези тецове. Това ще продължава да се задълбочава във времето. Добре. Мога един штрих да допълна тук към тецовете. Те са толкова важни, не само защото работят 13 000 човека в тях, а защото те осигуряват базова мощност, която все още не сме си осигурили от зелените технологии. Без тази базова мощност ние не можем да съществуваме, тъй като зелените технологии все още са неустойчиви. Това е ключов проблем, а знаете в плана за възстановяване и устойчивост какво беше решен. Там трябва да се работи в тази посока, но пак, като че ли сме в състояние по-скоро към господин Игов, да гасим моментни пожари, а не става въпрос нито за стратегия, нито за класическо гледане напред, с идея да се придвижим напред в редица сектори. Решил съм да съм малко по-позитивен. Добре. Защото има една класическа норма в комуникативната психология, че думите са, може би, само една десета и по-малко от една десета част от информацията, която се предава. И по-голяма част от тази информация идва от мимиката, жестовете, тона, т.е. невербалната комуникация. И в този смисъл, това, което видях, не видях много все още, но сравнително малко от комуникацията на госпожа Габриел в този момент, тя наистина поставя едно друго ниво на комуникация с другите. Може би го е научила в Брюксел, може би просто идва отвътре, дано и двете неща да са така. И би било хубаво този модел, както казаха и колегите, на разбирателство и комуникация между партиите да продължи. Бях приятно изненадан от Христо Иванов, който каза, че също нещо много по-различно, отколкото другите лидери на Продължаваме промяната, че диалог трябва да има и този диалог ще се състои. Това вече е едно друго развитие. За мен това беше едно от възловите неща, които чух през днешния ден. Така че наистина може да сме приятно изненадани. След тези събития, вероятно... Един штрих към диалога. Диалога защо е важен? Ще дам прост пример. Никой не иска да ходи на гости в семейство, където роднините се карат. Ние изглеждаме отстрани така, като държава. Държава, в която роднините си карат, защото ние всички сме роднини, няма значение кой в коя партия. Затова диалога е много важен. Успокояването на тона, независимо от различните позиции на отделните партии. Добре. Наблюдавайки реакцията днес на Христо Иванов, само мога да предположа, че ако той беше извън, или ако по-скоро Демократична България бяха извън коалицията с Продължаваме промяната, до сега щеше да има много по-стабилна основа за правителство. А и това, което той каза в интервюто, ясно показва посоката, че почти е склонен да има такова правителство. Друг е въпроса, доколко лидерите ще бъдат убедителни един друг в тая коалиция, за да имат хомогенност в гласуването или всеки ще гласува наистина по съвест. Но пък показателно е, че те в момента са в Щатите. Така е. Сигурно си доучват в Харвард. Сега, двама от лидерите наистина липсват. Да, Кирил Петков, там е главният прокурор. И главният прокурор в Съединените Щати. Тоест, така, може би да са заедно на вечер. И това много е дълга вечер е тя. Да уточним, да, че това са ваши коментари. За цената на хляба ще стане дума след рекламите. Гледате и слушате Пресечната точка. Третата ни тема за хляба ще стане въпрос. До края на годината ДДС на хляба и на брашното ще остане нулев. А от 1 юли миналата година пък цената на хляба е паднала с между 17 и 26%.
Това коментира по Нова Нюз днес Мариана Кокушева, председател на Националния браншови съюз на хлебарите и сладкарите. Понеже го говорихме извън ефир, да го кажем и в ефир. До края на годината няма да се повишава тази ставка и няма как да се случи. ДДС на хляба и брашното ще остане нулево. Очакванията ни са, тъй като това е мярка социална, подкрепена от всички политически сили в България. Това е парадокса. Оказва се, че политическите сили могат да бъдат обединени от национални каузи. Една от тази кауза се превърна нулевото ДДС на хляба и брашното. И още един акцент от разговора. Според Кокушева, проверки във всички мелнични предприятия в България са установили, че никъде не се е използвала украинска пшеница. Хляб у нас се произвежда единствено и само от българска пшеница. Как се формира цената на хляба? И на къде ще върви? Пръв с коментар ще бъде финансистът Любомир Каримански. А иначе, с това, което започна госпожа и ние, и госпожа Кокушева, по повод коментарите, че заради нулевото ДДС на брашното и на хляба, хляба трябваше да е поевтинял, а пък хората някак си се убеждават сами в магазините, че цената е постоянна. Да. Плюс това ние нямаме, освен тази асоциация, ние нямаме друго доказателство за така нареченото поевтиняване на хляба. Лично аз не съм виждал друга независима оценка, защото все пак госпожа Кокушева е в част от хлебопроизводителите. Не съм виждал друга независима оценка за това, че е да има такова намаляване, такава намаляване на цената на хляба, за което тя говори. Да не говорим за ДДС-то на хляба, тъй като аз лично съм противник на нулевите ставки и на хляба, и на брашното. Кое налага вече, като сме извън било то някаква пандемия или някаква криза, провокирана от верига на доставки или нещо, което налага такава криза, кое налага да бъдем все още с нулеви ставки на ДДС за хляб? Не смятам, че това ще помогне. По-скоро ние трябва да стимулираме отново производителността. Тя да бъде конкурентно способна, тази производителност, за да може чрез конкуренцията и чрез механизмите на производството да имаме една по-добра цена на база конкуренция за хората. И вече качеството на хляба виждаме, че то не е кой знае колко по-добро. Напротив, аз имам чувство, че с годините качеството на хляба пада все повече и повече. Само и само може да държи някаква по-ниска цена. Но това се отразява на здравето и така, знаете целият процес какъв е. Това, че госпожа Кокушева казва, че до края на годината няма да бъде променено ДДС-то на хляба, аз съм много убеден в това нещо. Тъй като те първо предстои приемането на закона за държавния бюджет, ако бъде прият. Било то от парламента без редовно правителство или със редовно правителство. Не виждам някаква причина едно редовно правителство да предложи мярка ДДС, всички ДДС ставки да станат еднакви. Оттам нататък вече това е мярка, която само може да подобри събираемостта в приходната част на бюджета и без да има кой знае какво влияние към крайния потребител. ДДС е данък, който би трябвало да се отразява на крайния потребител. Да. Както вие казахте, ние не сме видяли съществено отразяване върху крайния потребител от намаляването на която и да било ставка по още ДДС. Още повече сега производителите казват ми, ако се върне 20% ДДС, хляба ще поскъпне доста. От сорта на нещо на двойно. Това е спекулация, да. Според мен. И това, да. Може би, беше така едно предварителна заявка към бъдещето правителство, изявлението на хлебопроизводителите. Госпожо Комитова, вашият коментар. Ще кажа, че хляба е основна храна за българския народ. Аз лично и моето семейство обичаме много хляб. Ние сме 100% българи. Ядем много хляб, обичаме хляб, обичаме топъл хляб. Хляба се разгърна като производство през последните години, през много малки и средни хлебопекарни, за разлика от хлебозаводите, които имахме по комунистическо време. Примерно София имаше 3 хлебозавода, хляба винаги идваше студен. Сега, това, което се случва с хляба, е нещо, което на мен не ми харесва, защото ние вкарваме основната суровина е българско зърно,
което си субсидира през Държавен фонд земеделие. Знаете, че произвеждаме три пъти повече зърно, отколкото консумираме. Даваме субсидии, една трета изяждаме ние тук, две трети изнасяме през пристанища Варна и Бургас, защото е борсова стока. Другата, хлябопроизводството е много силно енергоемко производство. То консумира много ток и газ, зависи пекарната на какъв енергоносител работи. И знаете, че ние миналата година бяха дадени 10 милиарда субсидии за бизнеса, субсидия за тока. Значи, двете основни съставки на хляба, което идва от зърно, пшеницата и от тока, са субсидирани. Възниква, ДДС-то го няма. Възниква въпроса, защо не пада цена на хляба. Аз в нашия магазин забелязвам, че намалява само количеството на хляба. От 1 кг на същата цена става 900 грама, след това на същата цена става 800 грама. Така, затова, според мен, тук трябва да има много сериозна държавна политика. Всичко, което произвеждаме е наша продукция и е много характерно за българския бит. Защото аз не говоря за банани. Ние не сме свикнали да ядем много банани, не сме разли в Африка. Говоря за хляб, който е традиционна българска храна, за български зеленчуци и плодове, за българско мляко, месо, млечни продукти. Трябва да си търсят сериозни, устойчиви политики, нашия пазар да бъде задоволен с българска храна. Първо, е здравословно за нас самите като граждани. Второ, е добре от икономическа гледна точка. Трето, това ще подпомогне и нашия туристически бранш, който е много съществен поминък в България, защото аз като турист, в която и държава да отида, искам да опитам местна храна. Затова туристите, които идват в България, искат да опитват българска храна, те не искат да дадат България, да дадат турски домати. Съжалявам, но просто тази политика в земеделието, в хранително-вкусовата индустрия, която е традиционна за България, пак казвам, не искам да произвеждаме банани и космически кораби, ние сме я съсипали. Добре. И за финал, господин Игов. Хляба. Хляба като политика в случая. Ами, доволен. Аз съм доволен. Би трябвало всички да сме доволни. В края на краищата политиците осъществиха завета на класическите демокрации. Хляб и зрелище. И зрелище. Хляба намалява, зрелище в парламента колкото искаме. И изобщо би трябвало да сме щастливи от всичко това, но изглежда не сме. И всъщност, да, специално за тези изказвания, аз се връщам и към втората част на изказването за украинската пшеница, която в един момент предизвика един много голям бум и вътрешно напрежение. То дойде навекъде от Полша, защото първо поляците, полските земеделци повдигнаха въпроса за това. А всъщност, тези тирове, които идват от Украина, са онези, които ние в нашите пристанища, главно във Варна, товарим за третите страни. Това, което аз научих сега покрай тази война, беше, че всъщност Украина храни голяма част от третия свят. И че основните усилия, да кажем, на правителството на Путин е тези страни да има криза и тази криза да стане световна. Така че, помагайки на украинския износ, ние помагаме на демократичния, запазването на демокрацията по целия свят. Да. Тук въпросът беше в контрола, как се движи това зърно и това пшеница и слънчоглед. Но аз ви благодаря за днешните коментари. Много интересно. Не ни пропускайте пресечна точка и утре веднага след новините в 16.